Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и в тази сесия ще разгледам темата, която повдига Веселин Цонев, който се интересува отново от начин на работа на съединителите на автомобилите във Формула 1, от начина на стартиране на колите и естествено предвид предстоящото гран-при на Белгия и забраната за електронната програма за управление на стартовите процеси, как всичко това ще се отрази евентуално на борбата в формулата. Значи, първо за точките за зацепване, какъвто е и конкретния въпрос и изобщо начина на стартиране на автомобилите от формулата. Онова, което неведнъж сме разказвали по време на самите състезания в телевизията, е свързано с начина на опериране на пилотите в Формула 1 и на цялата система за управление на съединителите. Съединителите са с диаметър само 10 см, многодискови и няма педал за тяхното управление. По време на самото състезание, на движението на колите във формулата, тогава, когато пилота дръпне планката, за да смени предавката, за да се включи друга двойка зъбни колела, автоматично по хидравличен път се включва и съединителя, нали, за да се прекъсне връзката. Сега, при стартирането пилотите имат двете планки под планките за управление на скоростите, които сваляне и дигане. Отдолу има още две планки, които са много важни при стартиране, което всъщност е начинът на работа на пилота. Първата точка на зацепване на съединителя се включва с отпускането на едната планка и след това с втората планка. Значи, когато колата започне да стартира, съединителя е натиснат, нали, така както в нормален автомобил. Пилота отпуска съединителя, той започва да приплъзва. Това е момента, в който започва да приплъзва, а самото му отпускане и окончателно прехвърляне на цялата сила от двигателя към колелата става тогава, когато отпусне и втората планка. Значи, има един момент на приплъзване на съединителя, нали, който трябва да бъде максимално малък. Сега, при различните условия на сцепление на пистата, точката, в която съединителя започва да работи и прекъсва своята работа, т.е. нали, започва да прехвърля цялото усилие, е различна. Пилота трябва в тази последна обиколка, преди да заеме своята позиция на старта, да намери оптималния начин, по който всичко започва да работи в автомобила по възможно най-добрия начин. Условията се променят от бокса, обикновено му казват много точно, нали, кога има някакво допълнително приплъзване, т.е. губи се енергия при превъртането на колелата. Нещо, което трябва да се избегне. Сега, в настоящия формат, електрониката е тази, която определя много прецизно и светва на пилота, кога да отпусне вече окончателно работата на съединителя и да се прехвърля цялата енергия към задните колела. Сега това няма да го има. Няма да има изобщо цялата програма за стартиране на автомобила във вида, в който до момента познаваме работата на колите. Значи, при излизането от бокса, пилотите също използват същата програма и именно тези примерно нива на работа на цялата трансмисия на съединителя, на скоростната кутия, на управлението на двигателя след стартирането, тогава, когато примерно характеристиките на работа на двигателя са завишен профил на въртящия момент. И затова Кими Райконен, например, се завъртява в Австрия, а преди това в Канада, защото просто въртящия момент идва по-агресивно при работата на автомобила му и в Австрия, на втория завой, в Канада, на Фибата, поради това, че той е свикнал с един по-друг начин на работа на двигателя, който е различен от този при самото стартиране и тя да има някаква адаптация. Не знам как да го обясня по-малко технически, така че да бъде максимално ясно на всички, но тази подпрограма сега вече няма да има. Тоест, двигателят ще трябва да работи приблизително по същия начин, по който работи в останалата част от състезанията, макар че там пак има 6 степени поне на различно богатство на сместа, нали, на различна енергия, която отива към гумите. Има по-голямо натоварване и по-малко натоварване.
Забраната на самата програма, конкретната програма за стартиране, ще облагодетелства със сигурност пилотите, които имат по-добро усещане към работата на автомобила. Пак няма да има педал на съединителя, но вече играта с планките и момента от включването на съединителя до изключването му, така най-грубо условно казано, няма да бъде свързано с електронно управление, с усета на пилота. Сега, предвид събитията в Унгария, например, значи можем да прогнозираме, че прекрасната програма за стартиране на Ферари, която бе изградена в продължение на последните 7-8 години, спомнете си, Алонсо и Маса стартираха прекрасно в последните години във Формула 1. Ферари има отлична електроника в тази област, отлични познания, отличен начин на управление на скоростната си кутия, сега и на задвижващата система, която ще бъде загубена. Така че, може би, Мерцедес, Хамилтън, Росберг ще спечелят малко от тази промяна, от тази забрана на използването на цялата електронна програма за стартиране, която има в момента. Просто мисля, че сме го разказвали много подробно и в списанието, но наистина тези точки на зацепване на съединителя, на отцепване на съединителя имат огромно значение до момента във Формула 1. Сега това значение ще бъде намалено и пилотите, всеки един от тях, ще получи по-голяма възможност за изява при стартирането. Ще зависи много повече от усещането на пилота, отколкото до сега, от електрониката, от управлението на двигателя. Това е като обща перспектива, която ни очаква. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи ваши теми.